За кой футболист искате да е следващото видео? Днес ще говорим за Стилян Петров. Едно момче от малкия град Монтана, което с талант и труд достига до големия футбол. Първо облича екипа на ЦСКА и печели Купата на България. После идва големия трансфер в шотландския гранд Селтик. Там Стилян се превръща в любимец на феновете. Изиграва над 300 мача, бележи десетки голове и вдига трофеи. Неговата борбеност, удари от дистанция и непримирим дух го правят истинска легенда. През 2006 година той преминава в Астън Вила. В началото му е трудно, но скоро се утвърждава като лидер. Когато капитанът Гарет Бари напуска, капитанската лента попада на ръката на един българин. Стилян Петров става първият и единствен наш сънародник, който е капитан на клуб от английската висша лига. За Вила той записва над 200 мача и остава трайна следа в историята на клуба. През 2012 година идва най-голямото изпитание – диагноза левкемия. Тогава футболът отстъпва място на битката за живот. Стилян се бори с цялата си сила, подкрепен от семейството и феновете си. И побеждава. Днес той вече не е на терена като играч, но е символ на кураж и надежда. Със своята фундация той помага на хора, които водят същата тежка битка. Историята на Стилян Петров не е просто за футбол. Тя е за волята да не се предаваш, за силата да победиш и за вдъхновението, което оставаш след себе си.